края на финал ще бъдат Тотнам и Барселона. Или обратното. Ливърпул Аякс. Финална шампионска лига между Тотнам и Ливърпул, Киро Япон. Ева, махне и тия... Ще ги махне. Музика. Коя музика? Любо се правят партии и се пак... Кумшията тук, яко пуска. Много сериозна контратака обаче. Ииии, минаваше ли тая край? Тук разликата с матча, който е с... Бутнек ми на Азиса. Не, ами идея, лошко е, че Ливърпул атакува и сега ще стане страшно. Yes! Браво! Ей, да, бе, аз съм съди и гледам. Въпроблема си и цял твой. Ей, не му и друг сон. Ливърпул повече се седи на едно. Ужасно, красно начало. Ти нещо много се е разтренирал. Кой има? Блей, стеша, пещи? Сега ще разцепа, ей. Аз те подцених малко. Това ще го Хюмисон. Хюмисон ще изравни. Това беше наистина горещо. Нещо горещо. Сега ще стане много горещо. Сега ще оправя, брат. Така. Санчес. Ей, хетате, папата. Обръщаме си хубаво, брат, готов. Втори право го справи. Много е сериозен. Ливърпул малко се успокои, това че води в резултата. Между другото, аз наскоро да мисля, че тяха да му го дадат. Тук си извеждан играчът и много ги обичаш да ги извеждаш напред. Сега ще ли береш ядове? И какво положение? Един на един. Ето, ето. Си много атакуваш. Право на нашите деля, Али, бележи. Грешка. Ливърпул се отпусна. Ливърпул се насра. Това как да спре Еден Азар. В тази роля те имаха много ясна идея. Ливърпул атакува Салах. Не трябва му даваме да центрира, те да центрираме са. Винаги много страшни. Много добре изведен е Хари Кейн. Бате, режи му, режи му, режи му и абсолютно безкомпромисен е Хари Кейн. Браво на Хари Кейн! Много добре го изведохме тук. Какво излизаш от матча? Какво ще правиш? Айде, давай, продължавай! Се отказваш, продължавай, давай! Топно е сериозно. Нищо не е свършено. Нищо не е свършено, ти си ги изпускай, аз си ги вкарвам. Охо, охо! Не е свикнал след като дарова. Корнер! Айде! Много сериозен вратар си имам аз. Както да кажем, че е модерен, както да кажем, това е Фернандино, когато се носи. Той Ицу, бе, той Ицу ще ме израви накрая, бе. Това ти положението, бе. Батко, много ги чакам тези грешки. Ти верно, бе, ти и Гюмето, бе. Бати Гюмето, бати! Бати! Педала, бате! Ти ги равнизва такива някакви помярски. Аре! Чакам си ги до последно, а ти хейса, бе! Финчето, оп, паса, ти си отвари защитата, атакуй и си прави си положението. Край на първото полувреме, Ливърпул се държи за главата, резултата е 3 на 1. Ливърпул има също толкова удари, колкото и Тотнам, но Тотнам има 3 гола, а Ливърпул е 1. Хайде, чао! Ужас! Много на те! Ливърпул паднаха духом. Ливърпул паднаха духом, но Тотнам не падат! Бой от всекъде! Не, какъв фал! Ебати, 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 не спрега и то! Ебати, гръвия играч! Ебати, гръвия играч! Мерси! Айде бе! Лели, какви си тия вратари бе, човек? От всекъде ще му убия! Това не спира, бе!
Няма да влезе! То са лахме спира да се бори, бе. 3-2. Какво правиш, бе, брат ми? Ти се разтрепери. Търво, бе, трепери. Салах центрира, да? Върна. А минута. Спачет на попадение. 87 минута. Все пак си се закарче. Бау! Да, бе, как обичаш да губиш време? Бау! Бау! Е, ба си, айде. 4000 удари имаме. Няма да свири тази свирка, бе. Ти не искаш и да вкараш, бе. Искай, бе. Сега два, една ти има лосника. И ето това е втори финал. Печели ме в Шампионска лига. Ти колко те е думна? За мен не е важно да бе. Ай, бе, още една е, че играем. Аре, Ванка, играйте ви.